Алармира, че има американски законопроект, който, ако бъде приет, ще направи Черно море арена на военни действия. Мой гост тази вечер е Румен Петков, представител на Левицата. Здравейте! Здравейте на вас и на нашата Преди аудитория. няколко дни вие алармирахте за нещо много сериозно. Става въпрос за един законопроект, който е озаглавен за осигуряване сигурността на Черноморския регион и за други цели. Кажете ми, какво ви притеснява в този законопроект? Първо бих искал да ви подаря един календар, чиято първа дата е 3 март, но който ни показва колко бързо сме склонни да забравяме. На тази дата е роден преди 160 години автора на нашия химн Цветан Радославов Хаджиденков. Днес, за съжаление, никой не се сети да се преклоним пред него, а той го заслужава. Календар е учебник по история и по родолюбие. Благодаря ви. Този закон, проектозакон е смразяващ. И той трябва да бъде видян от обществото ни, за да си даваме сметка на къде ни бутат и кой какво ни мисли. Ще цитирам конкретно нещата, които са меко казано възмутителни. Давайте директно в интерес на Съединените щати е да подкрепят усилията за предотвратяване разпространението на по-нататъчен военен конфликт в Европа чрез признаването на Черноморския регион като арена на руска агресия. Тоест Съединените щати декларират, че искат войната тук. Те не искат тя да се разпростира в Европа, но я искат тук. Те не говорят за мир, не говорят за мирно решение, а говорят за ограничаване. На следващо място. Има един текст, който се повтаря удивително често. Съединените щати трябва да продължат да работят в рамките на НАТО и с съюзниците от НАТО. Тоест, те отново ще търсят коалиция на мераклиите, с каквато получихме ковчези от Ирак, защото там бяхме част от мераклиите. Там беше война на Съединените щати, не на общността. То е една престъпна, доказано престъпна война. И този текст с НАТО и съюзници. Поведението на Турция е контрапродуктивно и Турция трябва да избягва всякакви действия от по-нататъчно естество. Тоест, те разпореждат на Турция какво да прави. Съединените щати трябва да работят за насърчаване на диалога между страните от Черноморския регион, комуникация и обмен на разузнавателна информация. С Грузия, с Молдова, с Украина, с което трябва да обменяме разузнавателна информация. Ние виждаме, че Пентагона е пробит. Пентагона няма тайни. Да, ще стане въпроси за но за да това. обмена на те, Съединените щати, поемат ангажимент нашата държава с кого и как ще не бъдем задължени от тях да обменяме разузнавателна информация. Страни с исторически и икономически връзки с Русия очакват Съединените щати и Европа да им осигурят положително икономическо присъствие. Аз не знам с какво самочувствие някои авторите са известни на този текст. Говори от името на страните от Черноморския регион. Русия има брутална история за използване на глада като оръжие и трябва да бъде спряна. Първо, Съединените щати трябва някакси да не забравят, че от 63 години са поставили Куба под санкции. Аз съм бил в Куба. Кубинският народ гладува. И в момента е така, доколкото знам. Да, точно така. Оттам се върнаха скоро мои познати. Така че да сме наясно кой има практиката и бруталната история да карва определени народи да гладуват. Противодействие на принудителните икономически стремежи на Китайската народна република остава важен политически императив за Съединените щати и тяхната национална сигурност. Тоест, ние трябва да бъдем инструмент на Съединените щати в някаква битка с Китай. Срещу Китай. Аз ще питам президента Радев писмено. Той води делегация в Китай преди 3 или 4 години, не помня точно. Усетил ли е икономическа принуда от страна на Китай? Няма как да питам господин Макрон, външната министърка на Германия, това недоразумение, което 360 градуса за него не са нищо. Испанския пример, които бяха в Китай буквално през последните 20 дни. Те бяха в Китай. Тоест, тук
Съединените щати нас, България, ни поставят в качеството на инструмент за тяхна битка с Китай. Ние сме част от Европейския съюз. Европейския съюз има своя политика и българските институции са длъжни да реагират много категорично на това просташко, вулгарно вмешателство в нашите вътрешни работи. Политика на Съединените щати, застъпничество в рамките на НАТО и сред съюзниците от НАТО за развитие на редовно ротационно морско присъствие в Черно море. Така. Тоест, ние сме част от войната. Подкрепа, следващия текст е уникален, както всички досега цитирани. Подкрепа и укрепване на икономическите връзки между Съединените щати и черноморските партньори, чрез мобилизиране на Държавния департамент, Министерството на отбраната и редица агенции. Това е вмешателство във вътрешната политика. Грубо вмешателство, но Министерството на отбраната на Съединените щати ще съдейства за да подкрепа и укрепване на икономическите връзки на Съединените щати с други държави. Министерството на отбраната. Не е смешно. Предоставя икономически алтернативи на принудителните икономически възможности на Китайската народна република. Тоест, този текст, с този закон на Съединените щати, който те ще приемат, те искат България да бъде инструмент в тяхната битка с Китай. И с Русия, и въобще регионална битка. Стратегията за сигурност и развитие на Черно море. Това е всъщност елемент, отделен в закона. Стратегия за сигурност и развитие на Черно море не по-късно от 180 дни след датата на влизане в сила на този закон, Съвета за национална сигурност е упълномощен да ръководи междуведомствена стратегия за увеличаване на координацията с НАТО и Европейския съюз. Тоест, Съвета за национална сигурност на Съединените щати ще ръководи НАТО и Европейския съюз. Осигуряване на ефикасно и ефективно предоставяне на помощ за сигурността на регионалните партньори в съответствие с ценностите и интересите на Съединените щати. Точка. Това казва всичко. Много ясно са го казали. Да. Поне до нашите 240 депутата това не е стигнало. Нито един от тях не изрази безпокойство от този текст. Намаляване на въздействието на икономическата принуда от страна на Руската федерация и Китайската народна република върху черноморските държави и така. Ние налагаме санкции на Русия, не те на нас. Не знам защо се създава впечатление, че нас Русия ни принуждава. Напротив, Европейския съюз налага санкции след санкции. Какъв е ефект от тези санкции? Това е друг въпрос. Но ние сме тези, които санкционираме. Ние икономически принуждаваме Русия. Не те нас. Раздела сигурност. Препоръчителна, ръководена от Съединените щати инициатива със съюзниците от НАТО за увеличаване координацията и присъствието на и регионална ангажираност между черноморските държави. Кои са черноморските държави според този законопроект? Украйна, Румъния, България, Молдова и Грузия. Молдова вече няма... е черноморска държава според тези неграмотници. Това е висша демонстрация на липса на елементарна географска грамотност. Приоритизиране на системите за разузнаване, наблюдение и наблюдение на операциите на Русия в Черноморския регион. Добре, тъй като с закон приоритизират наблюдаването, разузнаването върху Русия, какво очакват, че направи Русия? И що нас не набъркват в тая работа? Да се разузнават, да си свалят дронове, самолети. Ние защо ще участваме в войната на Съединените щати срещу Русия? Има един текст. Има и още доста. Доста. Преглед на чуждестранното военно акцент е България, нали така? Да, разбира се. По-голяма мобилизация на инициативи, ръководени от техния глобален център за ангажиране и Американската агенция за международно развитие против руската пропаганда. Тоест, стратегия за увеличаване на независимите медии, подкрепени от Съединените щати медии и инициативи. Тоест, те обявяват, че подкрепят медии. Това и за това... В контекста на свободата на словото. Свободата на словото преди всичко, разбира се. Но на онова слово. За това ние настояваме от години финансирането на медиите
Нека да си взимат пари от Америка за България, да от Америка за бусманци, за но да е ясно какъв е произхода на средствата, защото това е зависимост. Те изключително ясно ангажират глобалния център на Съединените щати и Американската агенция за международно развитие за влияние върху медиите в България. И, разбира се, още един текст, насърчава регионалната свързаност чрез изпращане на високопоставени представители на Държавния департамент или други партньори на съответната агенция, не по-рядко от 2 пъти годишно. Тоест, наши идват да ни ръководят ръчно 2 пъти годишно. Термина черноморски държави, както казах, означава Турция, Румъния, България, Молдова, Украйна и Грузия. Само, че не са се изказали много ласкаво за Турция, доколкото разбирам. Не, вижте, тази квалификация за Турция няма да остане, според мен, без реакция в самата Турция. И всъщност ще стигнем до едно изключително тежко напрежение в Черноморския басейн, от който потърпевшите ще бъдем ние. Опитът България и Румъния да бъдат извадени от общоевропейската политика на взаимоотношения с Китай е изключително уродлив. Тоест, те тук ярко демонстрират своето желание за императивно ръководене на процесите в Черноморския регион и ако нашите институции не реагират и не кажат, че този законопроект за нас е неприемлив и той не трябва по никакъв начин да бъде разглеждан, още по-малко да се преминава в каквато и да е форма към негово изпълнение, това ще означава, че ние сме съгласни с това да сме част от войната. Ама как ще сме съгласни, след като това е пряко вмешателство? Аз не се сещам чужда държава да направи някакъв закон, който да касае и да урежда по такъв начин отношенията с друга страна. Ами ние с вас трябва да се обърнем към нашата аудитория и да ги питаме. Ами ако Китай приеме същия закон, ами ако Индия приеме същия закон, ами ако БРИКС приемат свой интерес в Черно море, ние България какво правим? Ние даваме ли си сметка какво означава ротационно присъствие на военни ескадрили в Черно море? Това означава, как се казва вашето предаване, студио Х. Това означава хикс на българския туризъм. Летния. Това е най-малкото, според мен. Разбира се, че е най-малкото. Разбира се, че е най-малкото. Но това... А как ще живеят хората, които са в Варна, Бургас, по-малките градове и въобще по цялото протежение на... Цялото протежение ще бъде част от войната. Те ще живеят в условия на война. И аз искрено съжалявам за това, че голяма част от медиите в продължение на 2 на 3 месеца внушаваха на българина, че избора му е между ГЕРБ и Продължаваме промяната. И това автоматически от клас на 60%, според мен, грамотни, интелигентни хора, те не отидоха да гласуват, защото след като от някои от тъй наречените основни телевизии, финансирани знаем откъде, ни внушаваха, че това е избора. И когато един нормален човек си каже, значи аз трябва да избера между онези измамници и този измамник, защо да ходя да гласувам? И днес в този публичен дебат и представяне на тази братска прегръдка между Бойко Борисов и Кирил Петков и Асен Василев, или сестринска, не знам кой в какво качество участва в прегръдката, ние всъщност виждаме тази коалиция на войната, която ни въвлече до сега с всички свои действия в предния парламент в това безумие и която демонстрира готовност да продължи. Как си обяснявате, че точно сега се появява такъв законопроект в САЩ? Свързано ли е това с военните действия в Украйна? Има ли нещо или вероятно с отношенията, да речем, Москва-Пекин? Аз мисля, че този законопроект е естествено продължение на политиката на Съединените щати в региона, защото техният натиск върху Турция не е спирал по определени действия на Турция. Техният натиск върху България е груб, грозен, непочтен, но факт, който очевидно ние българите възпре, защото този продукт Продължаваме промяната ГЕРБ.
Те обслужваха войната. А повярвахте ли на Борисов, който каза, че са го викали няколко пъти, 3 пъти за една седмица в американското посолство, за да му кажат, че трябва да подкрепят правителство на Продължаваме промяната, че трябва да се направи някакво обединение? Достатъчно големия ми жизнен опит ме прави в някаква степен недоверчив. Към това, което той сигурно такива разговори са водени. Сигурно натиск за такъв тип правителство, което е готово да въвлече България във войната, са водени. Натиск от страна на посолството върху... Не само върху Борисов. Според мен той е доста по-широкоспектърен, защото в една или друга степен в предното Народно събрание, кой с действие, кой с бездействие, всички са участници. Всички членове на кабинета на Кирил Петков са участници. Така че, както е казал класика, тук невинни няма. Въпросът е защо голямата част от гласувалите българи решиха да изберат възможността България да бъде въвлечена във войната. Вие много добре си спомняте, че по отношение на външната политика имаше пълен разнобой между коалиционните партньори в лицето на Продължаваме промяната, Има такъв народ, и знаете, че това е една от причините, заради които Слави Трифонов оттегли подкрепата си. Но в... Изпълно право. И ние не виждаме ли какво става в Македония? Да подкрепи се това, което те казваха, че ще се случи, всъщност реално се случи. И то в много май по-тежък вариант, отколкото си го представяхме. Далеч по-групи, брутален към нас. Точно така. Да. Но в контекста на този законопроект, как ви се струва, има ли корелация с документите, които излязоха от Пентагона? Документите, които излязоха от Пентагона, показват две неща. Първо, че Съединените щати са в много прогнило състояние. Един друг факт, много по-смущаващ, е, че ние от началото на годината до сега по анализ на Агенцията за национална сигурност на Съединените щати имаме 160 масови разстрела. Не по единични убийства. 160 масови стрелби. Това означава загниваща демокрация. 21 годишен младеж извадил информация, която показва, че Съединените щати подслушват Зеленски. Те подслушваха всички ключови фигури в Европейския съюз и в НАТО преди години. И това някакси се възприема от слугинажа, тук европейски имам предвид, като нещо вреда на нещата сега. Факта на този теч показа първо истинското лице и второ публичната декларация на шефа на ЦРУ, че това е много строго секретна информация и тя няма място по медиите. Тоест, тази информация показва как Съединените щати участват във войната. Съединените щати участват с войници, с жива сила във войната. Това са неща, които ние трябва да видим, за да си дадем за себе си сметка. Не тамагочетата, които ни излизат да ни облъчват от ефира. Впрочем, аз продължавам да питам господин Тагарев, спрял ли да взима заплата от Украинското министерство на отбраната? Той беше техен служител. Това са служби, които нямат навика да се разделят с служителите си, особено когато са чуждестранни граждани. Но да го оставим това настрани. Абсурдно е 21 годишен човек да има достъп до такъв тип строго секретна информация, т.е. той е ползван очевидно като пощенска кутия, и този факт би трябвало да накара всички служби в НАТО да бъдат изключително внимателни и пестеливи в обмена на информация с Съединените щати, защото утре могат да блеснат по един не твърде любезен начин. Чест ви прави, че задавате тези въпроси. Аз се сещам за една мисъл на Джордж Оруел от преди много години. В условията на всеобща лъжа да се говори истината е проява на екстремизъм. Но ви приветствам за този екстремизъм, не се разделяйте с него. Знаете ли, направи ми впечатление, че темата за този законопроект беше коментирана само от известни личности, които се ползват с авторитет и то във Фейсбук. Но никъде колегите не го коментираха. И това ме потикна да потърся вас или някой представител от левицата. За което ви благодаря. Защото в крайна сметка смятам, че за това трябва да се говори. Трябва да се разискват конкретно посочените идеи за влияние, за въздействие, за
съвместно съществуване, макар тук да се загатва, че не е толкова мирно, колкото на нас ни се иска, да речем. Напротив, тук се говори, че войната трябва да е тук. За разузнавателни мероприятия се говори, което е така аз изключително много се надявам важно. да има и един публичен дебат на тема Черно море, Черноморския регион и сигурността. Защото прозвучаха включително институционални изказвания, че Черно море се нуждае от повече сигурност. Аз затова казвам, че това е поредна стъпка. Това не е възникнало вчера, не е възникнало в резултат на посещението на президента си в Русия. Още по-малко в резултат на посещението на военния министър на Китай в Русия. Тази битка на Съединените щати с Китай, тя е от години, но те в случая искат ние да бъдем обрания спусък. Не така. И нашите институции трябва да реагират много. Ние заявихме желание за среща и с президента, и с премиера, и с министъра на външните работи и на отбраната. По този въпрос. Защото те са длъжни да защитят българския интерес. Но в крайна сметка, като част от Европейския съюз, няма ли да потърсите, хайде да не е помощ, но ще потърсим разговор мнение, с някои от нашите евродепутати, които да поставят въпроса пред и в Европарламента, и пред Европейската комисия, защото ако за Европейския съюз е приемливо на държави членки да бъдат използвани от Съединените щати като инструмент за икономическа, политическа война с Китай, това ще бъде от страна на Европейската общност изключително грозно. Ами, дано да има чуваемост и дано тази тема все пак да бъде разгледана много в много по-широк аспект. Трябва да има действие, не просто чуваемост. Защото вие съвършено уместно констатирахте стремежа темата в онези медии да бъде приглушена, да бъде удавена, да не съществува. Нашето общество трябва да го знае. Можеше ли този законопроект изобщо да не стигне до нас по някакъв начин като информация? Това за мен е чиста случайност, според мен. Така. Не е случайно. Това е на сайта на Конгреса на Съединените щати. Не, въпросът е, че все пак сме наблюдателни. Имало е хора, които са били наблюдателни, за да разберат какво. И аз искам да благодаря от сърце на тези колеги, които ни обърнаха внимание за това нещо. Защото това казвам, че можеше просто да го проспим. Те ни сезираха, информираха ни, предоставиха ни го. Повтарям още веднъж, смутен съм, че в парламента не искат да го видят. И тук всичките приказки от тези от ние искаме мир, ние не искаме България да участва. Факта, че мълчат на тази тема, ги прави съучастници. Все пак не мога да пропусна като човек, който е врял и кипял в политиката. Врял и кипял? Ами така е. Врял, да речем. Кажете ми, как ви изглежда отвън парламента вътре? И днес, да речем. Първо, с усещането на лична радост, че не съм вътре. Но и днес, включително, изключително грозни пазарлъци, облечени във формата на водим разговор в интерес на обществото и с намерение да формираме правителството, като всяка публична проява започва с декларацията: ние за правителство не говорим. Аз не знам дали сте имала време да погледнете законодателната програма. Тя е потресающ изблик на политическа и интелектуална нищета. Защо така е определено? Ако ме опрекнете, че хваля текста, ще ви разбера. Тук много ясно се вижда, че Продължаваме промяната и Демократична България са приклекнали пред липсата на стремеж да възстановим машинното гласуване. Как така? Няма такова намерение. Тук изборният кодекс не се гледа. Изборният кодекс не се пипа. Това е законодателно изменение. Закони свързани с плана за възстановяване и устойчивост, които са те казаха, че това са важни неща, за да дойдат изменение и парите допълнение на наказателно-процесуалния кодекс. Съдебната за противодействие. Да, казаха. Вижте, съдебната реформа. Тя не може да стане тук така. Това е ми ясно. Това намерение, познавам авторите му от 15 години, то ура, дайте да дадем. Втория
същностен, така с второ римско, законопроекти, свързани с приемането на Република България в Шенген и приемането ни в еврозоната. Ние не отговаряме на критериите за еврозоната. И това ни беше достатъчно ясно казано. Заради високата инфлация. Точка. Така че, каквито и ще закони да прием, тези жалки хора, които се пазарат, ще приемат закон. В еврозоната не се влиза с законотворчество. С конкретни стъпки и действия в социално-икономическата сфера. И конкретни резултати. Резултати, стъпки, които да доведат до резултати. Те си продължават да си лъжат. Шенген. Ние техническите критерии за Шенген сме ги изпълнили. И трябваше да ни приемат. Но не нищат. Значи, за да не нищат, има нещо. Вижте, според мен едно от обясненията е, че вътрешните проблеми на Нидерландия, на Австрия, ги карат да намерят външен враг, за да могат да си решават вътрешните проблеми. Просто е, че ние го преглъщаме, ние го премълчаваме. Значи, нашите представители в европейските институции, нашите институции на най-високо ниво, трябва да имат малко по-друго поведение. Най-малкото по-твърд тон. Не искам да звучи самохвално. На времето Великобритания имаше резерви към нас за членството ни в Европейския съюз. И един от големите офицери от МВР организира заснемането на британски туристи. Кацат във Варна. Не знаеха къде кацат. 14-дневният им престой е умопомрачителен, като начин убиване и осмислене на времето, и излитането им въобще пък не знаеха откъде излитат и къде са били. И го дадох на посланника британския и го попитах. Какво правим? След 2 дена получих отговор, че те нямат резерви към членството на България в Европейския съюз. Сега са снимали филм за Слънчак, както те са го кръстили, който филм ще го показват в цял свят, навярно. Удара ще бъде за българския туризъм. Ние трябва да имаме много по-ясна. Те вече не са държава членка на Европейския съюз, но ние трябва да имаме много по-ясен изказ и отношения с тях. Другите важни за страната законопроекти. Закона за домашното насилие. Да. Закона за изменение и допълнение на наказателния кодекс. Знаете ли хората какво ще попитат? Какво? Има ли нещо, което да касае цените? Не. Това, което... Не. Как разбрахте, че ще ви попитам за това? Имам чувство, че усетихте въпроса ми. Защото това касае хората. Това е нормалният въпрос. Ще попитаме ли как овладяваме инфлацията? Точно така. Ще попитаме ли как цените на стоките от първа необходимост ще бъдат решени? Това ги интересува. И хората отидоха до урните с надеждата, че тези проблеми ще им бъдат решени. Аз, за съжаление, нямам статистиката. 90 пъти сме променяли наказателния кодекс за 30 години. Един професор, преподавател, конституционалист, си беше направил труда. Няма дело, разследване и дело, досъдебно производство и дело, което да е започнало и да е завършило по един наказателен кодекс. Даваме ли си сметка на какво подлагаме съд, прокуратура, разследващи органи, МВР? Тоест, ние имаме една уродлива представа за законодателната дейност и понеже чувство за справедливост в България е смазано. Като се изтъпани някой и каже, аз правя съдебна реформа, очевидно има наивни хора, които възприемат, ето този иска да, тук сега ще възтържествува справедливостта. Нещата стават по-зле и по-зле. И те стават по-зле и по-зле поради атмосферата в страната, отровената обществена атмосфера, чиято отрова тръгва от трибуната на Народното събрание през последните 10 години, и то по един грозноват начин, липсата на диалог и липсата на ангажираност на обществото в целия този процес. Ще правим съдебна реформа. Да направим един съвет, който с участието на всички власти, в това число съдебната. Ние даваме ли сметка, че сме в условията на конституционна криза? Инспектората на Висшия съдебен съвет си изтекал мандат от 2-3 години. Конституционният съд е непопълнен.
председателя на Конституционния съд пише 2 писма на предното Народно събрание. Те мисля, че много регулаторни органи са за смяна членовете. Аз говоря за съдебната система, която 2-3 човека живеят от нейното реформиране вече 10 на години. Състава на Висшия съдебен съвет. Една част е с отминал отдавна мандат. Тоест, регулаторните органи изключителен въпрос, който вие поставяте. Само, че някакси те не са в вниманието на... Те са някъде при цените. Добре. Искате ли пред нашите зрители да ми обещаете, че ще дойдете, защото много въпроси имах за левицата? Аз съм от старата школа и имам така, може би, лошия навик да си държа на думата. Обещавам ви. Добре. И главният ми мотив е екстремизма. Добре, да казвам истина. Последно, все пак малко да разведрим. Как сте с Татяна Дончева? Аз нямам проблеми с никой в политическия живот. Ако някой има проблеми с мен, това е друг въпрос. Но с Таня Дончева имаме много работещи такива, как да кажа, честни отношения. Добре, благодаря ви. Благодаря и аз. Разговарях с Румен Петков.